Се върнем към варненски инцидент и дерайлиралата цистерна с пропан-бутан. 4 км унищожени релси. Опасност от взрив на дерайлирала цистерна. Пострадали по чудо няма. Тази сутрин прокуратурата съобщи, че в района на варненското село Горяна е дерайлирала цистерна от товарен влак. Влакът е бил проварен на гара Ветово и тъй като всичко било наред, продължил пътя си към Карнобат. Там вече уведомените разследващи чакали цистерната и започнали оглед, а машинистите заедно с локомотивите тръгнали към Пирдоп. Само да ни разкажете какво се е случило. Да. Защо? Не желаем. Защото казват, че няма да е рейлирано на влака. След 5 часа разпит, машинистите отказаха коментар. Фирмата, собственик на дерайлиралата цистерна, е българска железопътна компания. В телефонен разговор те отказаха коментар пред камера, затова ги търсим на място. Според тях дерайлиране няма. Дерайлиране означава изпадане на колелата от релсите. Така. При огледа на влака в гара Завет и при продължаващото му движение, целият влак се е движил по релси. А тогава откъде идва сигнал за дерайлиране? Трябва да питате кой е подал този сигнал. Според мен това е дежурният ръководител на гара Комунари. Сигурността си е добре. Така дерайлиралата цистерна стига Карнобат, където е инспектирана от ЖП инфраструктурата. На пръв поглед има ли някакви увреждания? На колело да се върви добре. За сега няма нищо. Кое е реборд? Ето това. За какво служи? Да държи вагона на релсата. Това нещо държи целия вагон на релсата. А тези нащърбвания от какво могат да се получат? Има от експлоатация, от износване. А може ли това да е причината за дерайлиране? О, не, не. На мястото на аварията край село Боряна огледите продължиха цял ден. За сега обвинени няма. За новините на Нова, Десислава Георгиева.